Отпълете на родопите. Дори снимай тук, аз това пие тук рече, не го взимате това пианица. То, момите не е. В момента те гледат в Съюза. Ало! Маненката, вие комплект, майка ти, баща ти, всички. Нищо не взимате, ма нищо имаме си всичко вече. Нищо, само вие да ядете и да пиете, ай. Веднага оти тръгнаме да ядеме без вас. И заберете Райна некъде там, некъде се отвича. Ще се обръди за Райна. Дай ги бе тия... Абе мъчи бе тия мраза Райна тия. Ай. Ай, чакай. Шана я гледа на кръв. Райна, ти беше дали аз съм записал, Браво. Браво. Бе, куме! Ей, тази ракия не я кри там оти. Куме! Виж тук какво става, бе! Куме, хубаво, бе! Гледа, дръпа и дръпа, гледа! Ей, грам нема дивна ланка, зе! Кой разбира, тук се спира! Кой разбира? Ей, каурине! Тук е истината, бе! Айде, бе! Режи мислито, бе! Абе, айде, ти колата, няма да ви чуят, виж тук. Че почерпа, бе, тук има всичко. Ето, вижте, порциите са пълни тук горе. Има и пиене, пяще, пийте. Ало, айде, бе! Ма без тебе няма да тръгнем да едем, бе!